Аз съм Цветелина Стоянова Цъба, актьор и режисьор на свободна практика. За мен театъра е най-ценното. Алкохола е последното ми представление. За съжаление, алкохола в повечето случаи в българския социум е един бич. Парадоксално е да се мисли, че алкохол може да даде свобода. На репетиционния процес се срещнах с много съдби. Така че мога смело да твърдя, че представлението е работено доста документално. И съм се базирала не само на алкохол, и на отделни текстове, медицинска литература, текстове от Терзийски в по-ранен етап от неговото развитие, както и мои лични. По някаква ирония на съдбата съм дипломиран лекар, нещо, което ми дава един по-различен поглед върху патологията на съвремието ни. И искам чрез театър да мога да лекувам обществото. Всеки ден, всеки от нас има нужда да бъде лекуван. Студио 5, НДК, вход А3, на 15 ноември, като част от фестивал за свободен театър. Акт. Фестивал за свободен театър. 14-18 ноември. София. Заповядайте. Заповядайте.